България заслужаваше една такава зала. Спомняте ли си онзи момент, когато излизаха архитекти и разни такива съседни схеми, които казаха, че тавана не може да стане, покрива не може да стане, тия конструкции някак се завърят. Сега какво да им кажем? Аз мисля, че от самото начало така се опитахме с търпение, толерантност да покажем възможности и това, което фактически направи Главболгарстрой за тази зала, е видно. Надявам се, че ще се спазят сроковете в тези, които сме казали. Т.е. 30 юли ще открием тази зала и то със спортно състезание, което би трябвало да напълни залата най-малко от интерес и от любопитство какво представлява. А имате ли представа първоначалните прогнози колко ще струва наистина на цялата тази зала? Дали се вместиха така нещата в тези първоначални прогнози и дали се наложи допълнително някакви средства да се инвестират? Не се е налагало допълнителни средства. Това в тези рамки, в които сме казали, го направихме. Освен това, залата беше проектирана за 8 спорта, а сега са над 25. Аз се надявам, че ще станат и повече в бъдеще. Имаме намерение да се допълнят и всички тези пространства, които се създадоха допълнителни, също да бъдат запълнени. Прилича ли вече тази зала така на онези зали в NBA? Сигурно чак до NBA не, но наистина на прилична европейска голяма зала за спортни мероприятия. Аз се надявам, че не само европейска и отговаряме на всички световни стандарти с разположение, с гъвкавост, с съответните съоръжения, които ще бъдат предоставени на нашите федерации. Мисля, че отговаряме абсолютно всички изисквания. Дайте други като клип. Архитектура, да. Много прилича залата на стадиона на Шалке в Германия, един от най-новите в света. Мисля, че това е един много модерен спортен обект, спортно съоръжение, което, понеже е строено сега, може да бъде сравнявано действително с всички новости, които стават по Европа. Виждаме, че седалките вече са поставени. Има ли яснота точно колко зрители ще побира максимално? Има ли някаква промяна от първоначалното план? Няма промяна. Седалките са 12 500 места и се надяваме, че при концерт можем да стигнем до 19 000. А името на залата ясно ли как ще се казва? Името на залата в момента е Арена София. И ще бъде добавено допълнително още име към нея. Спонсор. Зависи от спонсора, с този, с който се сключи договор, за да може тази голяма зала, поне в първите години, да може да бъде осигурена с консумативите, които ще бъдат необходими. Тоест спонсор ще е за последствие за консумативите, а не да поеме част от построяването на залата, финансирането. Построяването на залата и финансирането се извършва по друг начин, а тук говорим само за организация, за мероприятия. Цвета на седалките е много така интересен. Виждате сине цвета на игрището. Цвета на седалките ще бъде удовлетворен сигурно в бъдеще с нещо друго. Сигурно ще се върже. Така че, защо не? Червеното принципно привлича. И е на мода. Дали е на мода? Не е точно така, но принципно за цветовете може много да коментираме. Така че това, което е направено и избора е добър, защото те дават акцент на залата. През годините българският спорт е доказал своите качества като медалисти. Това ли ще бъде бъдещия дом на българския спорт? Искаме да станем домакин на големи първенства, за да покажем, че София и България е значима с този спортен обект, да покажем, че както в спорта имаме световните олимпийски шампиони, така можем да бъдем на ниво в технологично и техническо отношение, което вие сами го виждате, че действително е така. Озвучаване, табла в съответните размери. Мисля, че сме спазили всичко необходимо, за да имаме такава зала. Паркоместата отвън достатъчни ли са и ще бъдат ли завършени? Паркоместата са около 1100, което на пръв така на пръв поглед, мисля, че ще задоволи интересите. Имаме места за 8 автобуса и за 8 линейки и VIP места, така че на първо време, да. В бъдеще
имаме възможност на този терен да се мисли за нещо допълнително на два или на три етажа, което да завърши също с спортен обект. Но това в бъдеще може да бъде решено за момента. Това, което се направи, мисля, че е достойно. Бити ли имат въпрос? Прерязахте наскоро лентата на обновената зала Раковски. Сега предстои спорт палац във Варна. В Пловдив мисля, че още една зала се ремонтира. Така на добре вървят нещата. Планирате ли да продължите този път на обновяване на спортните зали в София? Вие само казахте, че направихме Белмекен, Дианабад, събрахме всички спортове, които, т.е. борба, джудо, тези бойни спортове, които са Раковски като един спортен комплекс, спорт палац във Варна към края на месец юни, мисля, че ще бъде готов. И продължаваме с Пловдив, с Русе и с другите градове в страната, които никак не са ни без значение. Продължаваме да реновираме и да, до края на годината да откриваме още такива спортни обекти. Наблизо до този обект се намира и басейна Червено знаме. Кога той ще влезе в този комплекс или има такива планове? Има такива планове. Да, в момента работят двете ведомства, Министерство на отбраната и Министерство на спорта, за да може тези спортни обекти да преминат към нас и това да стане в бъдеще един олимпийски център, в който да си има и хотелска част, който да си има съответните съоръжения, плувен басейн и в бъдеще да може да се управлява като един цял блок. За леката атлетика сме казали, правиме зала фестивална, намерили сме средствата, в момента се изготвят договорите от съответно между Федерацията и Министерството на спорта и започваме строеж и обновяване и то тотален на зала фестивална. Около 1 500 000, 1 800 000. Не чух въпроса, Цвети. Има си, остава си в... Не е идея. Имаме няколко така фирми, които се тестват в момента и искаме да видим какво ни предлагат, но във всички случаи искаме да търсиме възможност и за хокейна площадка, което за да проведем първенство ще трябва и тренировъчна такава. Така че в този смисъл мислиме, а останалите три спорта, те ще бъдат съответно ангажирани в това пространство, което ще създадем за хокея. То е достатъчно. Имам предвид шорт-трек, кърлинг и фигурно пързаляне. Има ли развитие около новия национален стадион, още на национална спорта? Къде ще се намира? Предстоят, казахме, до края на годината имаме проучвания, които са свързани с това как да намерим инвестиции, къде да бъде този национален стадион. Искаме и експертите да си кажат мнението. Така че по този въпрос имаме време до края на годината. Веднага, когато вземем решение, ще съобщиме новината. Тоест решите на приватизацията на останалите обекти, за да може клубните отбори да играят в евротурнирите без проблеми? Не, нищо такова. Значи, това, което разчитаме, за това, което говорите, е за реновиране и модернизация на тези стадиони, които са в наличност. Защото в миналото са се построили тези стадиони. А сега, в сегашното управление, питаме как ще се управлява, колко ще се издържа, как ще се издържа съответни обекти и това не води до някакви плюсове. Знаете, че един такъв спортен обект е труден и за тази приватизация, за която говорим, е свързана единствено с реновирането на тези обекти. А националният стадион е нещо различно. Да, но къде ще играят националния отбор, както и клубните отбори в евротурнирите, когато влезе в сила изискването от УЕФА? За момента, знае, това ще стане някъде около 2013 година. Именно за тогава мислиме. Надявам се да имаме такъв национален стадион. Предстои ни в бъдеще точно такива срещи, за да видим къде ще бъде направен. В 2013 ще бъде готов нов национален стадион? Не. До края на годината ще вземем решение и ще започнем неговият строеж. Трябва да се изчисли, нали, по новите изисквания, за паркоместата, подходите, които са. Има изисквания на УЕФА изрично. 50 000 места и така нататък. Другите ги знаете. Господин Венков, в началото казахте за финансирането на построяването на тази зала. Все пак конкретна цифра бихте ли споменали колко излезе построяването?
Да, 90, както казахме, не сме мръднали от тази цифра без ДДС. 90 какво? 90 милиона лева. Колко до момента са преведени? До момента всичко е преведено. Да, задържана е гаранцията от 13 милиона. Всичко останало е осигурено, за да може да имаме тази зала. Добре, благодаря ви, колеги. Здравейте, конституционните зала, мисля, че може.